Здравейте, аз съм Цвети и днес ще ви покажа как се правят черешки. Ето моите. И ще има втора част на клипа, която ще се правят бананче. Първо първата част. Ще ви бъдат нужни 4 червенки. Ето тук. 4 червенки и 2 зеленки. Ето по този начин си ги сложете. Аз ще си го сложа ето тук, по ценко. И само една кука. Няма да ви е нужно голям стан или пък вилички. Ето ги. Няма да ви е нужно. Само куката. Навийте 4 пъти или 3 пъти, ако ластичето ви не е разтегливоча толкова. Ето отново да навием. Аз ще направя 3 пъти. Ето по този начин да ви се е получило. И ето така го припъзнете надолу. Вземете второто, което сте го приготвили. Ето по този начин плъзнете самото първо. Вземете зеленичкото, ето го. Малко е по-неутрално. И направете по този начин. Ето по този начин. Така. И така. Пъснете го и почваме второто. Ами ако искате, добавете само едно. Ето така. Първо ще ви покажа за тези, които ще правят само едно. Приплъзнете долното, ето така. Ето по този начин. И дръпнете. Така да виждате. Не много силно. Не ви препоръчвам. И ето тук тази част. Сега започваме с втората. Пак вземете едно и го навиете 4 или 3 пъти. Така, вземете пак другото червеничко. Същите стъпки. Ето така. Хоп, хоп, хоп. Вземете зеленичкото отново. Ето така. Прехвърлете. Стъпките са еднакви. Извинете. Ето така. Вземете другата черешка. Ето така трябва да се получат много сладки. Ето, вземете по този начин ги кръстосайте. След като сте ги кръстосали, вземете тази червената и направете ето така. Вие препоръчвам много да стягате. И вашите черешки се получиха. Сега към втората част. Здравейте, приятели! Това е втора част от клипа. Както казах, ще правим бананче. Трябва ви 2 зелени и 4, ако искате да ви е по-дълъг бананът. Трябва да направите само 3. По ваш избор. Набивате едно зеленичко. Ето. Ако не виждате, хубаво. 3 или 4 пъти. Аз ще го навият 4-5 може. Ако ви е по-разсъливо самото ластиче, защото ще се скъса. Вземете едно жълтичко и направете ето така. По същия начин, както черешките, ще е по-дълго. Ето по
този начин. Ако по-трудно се получава с 5, и аз ще върна 1. Ето 4 се получиха сега. Взимате вашето ластиче, пак отново прехвърляте и по този начин. Като в черешките, но ще е по-дълго, пак така. Взимате още едно и го навивате, само че този път 2 пъти. Ето така. 2 пъти. Ето. Хоп. Разпиля се 2 пъти. И отново пак на пръстчето ви. Ето. Ако не виждате, хубаво прибутвате ето това. Така надолу и се повтарят стъпките. Отново ще сложим едно и ще го навием 2 пъти. Може и на голямия стан, като смисли, и да го направите двойно. Ваш избор. Малко по-трудно ми се получи. И се получава жълтичко с зеленичко крайче. Още веднъж. Ако искате да си го направите по-малко, ако нямате ластичета, ето забравих, може да си го направите с 3. Дори с 2 става. С едно няма да ви се получи хубаво, може да ви заприлича на нещо друго, което няма да ви харесва. Прибутвате отново. И това е бананчето за сега. Взимате отново едно, ето го, чакайте хубаво, зеленичко, правите ето така, само едно. Ако искате да ви е по-здравичко и предпочитате да го направите ето така, на 2 го свивате, моето е по-разтегливо и може да се скъса, да почвам от начало. Също както черешките, превзимате долното, където е, и направите ето така. Вашето бананче се получи. Малко не е хубаво, ще ви се получи, пожалуй ви се получи по-хубаво. И това беше за днес от мен. Ще се видим в другото клипче.